Здравейте, скъпи почитатели и зрители! Продължаваме с поредицата за кралица Родопа, като, както обещах, ще навлизаме все по-дълбоко в дебрите на трако-египетската връзка. Този път ще направим едно научно-езотерично изследване в тази връзка. Темата е космическата тракийска династия, кралица Родопа, Меджиду, Снофру Озирис и сакралната архитектура на Гиза. Методологията – археоастрономия, ретроспективен генеалогичен анализ, лингвистична деконструкция и филтрация. Парадоксът на Хеопс и заличената женска идентичност. Класическата египтология е изправена пред непреодолим парадокс. Най-великият строител в историята, на когото се приписва Хеопсовата пирамида, няма нито един запазен монументален образ, колос или барелев в целия Египет. Единственото триизмерно изображение, както казахме, е 7,5 см миниатюрна статуетка от Абидос, чието иконографски атрибути – затворена роба, липса на класическа царска брада и специфична корона. Тези белези съвпадат не с исторически цар, а с хтоничното божество Птах, творецът на Вселената, наречен благородният Джет. Настоящото изследване разкрива, че образът на фараон Хуфу, Хеопс, е по-късна патриархална мистификация, въведена от елинистичните историографи чрез политиката, както казахме, на Даманатио Мемориае, умишлено заличаване на паметта. Целта е била да се скрие истинският архитект зад хоровото име Меджиду, първата велика тракийска царица Родопа. Снофру и Родопа, Меджиду са строителите на Великата пирамида. Правото на трона и въвеждането на тракийския генетичен код, светла кожа, сини, светли очи, европеиден, средиземноморски фенотип, в четвърта династия са продължени от съюза между великия строител фараон Снофру и тракийската принцеса жрица Родопа I. Двамата застават като съвладетели и състроители на Великата пирамида в Гиза, която първоначално е замислена не като гробница, а като космически проект за реинкарнация, даващ възможността чрез специален ритуал, чрез обезглавяване да се стигне до обожествяване. Тази пирамида е пресъздаване на Джет Вселената, а всичко случващо се в нея е акт на еднаквост, случва се в земното съответствие на Вселената. Докато Снофру като владетел осигурява логистичната и инженерна мощ на държавата, Родопа I ръководи доктриналната и ритуалната част, черпейки от тайните свещени познания на тракийските мистерии. За да запазят матриархалната легитимност пред консервативното население, жреците записват нейното управление под неутралното космическо име Меджиду, което по-късно е маскирано като мъжки измислен образ на Хуфу. Зачеването и раждането в просторите на Вселената и специалният божествен статут на Джедефра. В това тракийско ядро се зачева и най-могъщият езотеричен феномен в историята на Египет – раждането на Джедефра. Неговият специален, изключителен божествен статут проистича от факта, че той е заченат вътре в Великата пирамида, в Вселената, в самото сърце на камерата на царицата. В този мистичен акт камерата на царицата действа като отроба на самото космическо пространство, канализиращо божествената енергия през шахтите, насочени към звездните селения. Именно поради този факт, зачеване в просторите на космоса и раждането му в камерата на царя, Джедефра се появява на този свят не като обикновен земен престолонаследник, а като слънцеподобен, брат на слънцето. Това е и дълбоката етимологична причина той да стане първият носител и основоположник на слънчевият корен Ра. В своето официално царско име
Ра-Джедеф или Джедефра. Името му ознаменува, че той е роден от самата божествена плът на Вселената и е символ на светлината, фараона Слънце, явявайки се напълно равнопоставен на него, но материализиран чрез земен образ на Земята. Астрономическия съвпад и ритуалното обезглавяване, раждането на бог Озирис, защото, уважаеми зрители, само един бог може да създаде и зачене Божият син. В основата на по-късната египетска религия стои митът за Озирис, богът, който бива разчленен и в последствие въздигнат в небесата. Това изследване доказва, че Озирис не е абстрактен мит, а реалният историческият обожествен съпруг на Родопа, фараон Снофру. Снофру бива ритуално обезглавен от съпругата си, царица Родопа I, в хода на най-строго пазеното тракийско таинство. Този акт се извършва в камерата на царицата в Великата пирамида в прецизно изчислен астрономически момент, при пълен съвпад на 4 вентилационни шахти с специфични звездни орбити. Южната шахта на камерата на царицата, сочеща към съзвездието Вълчица Сириус, насочена към Сириус, съзвездието Вълчица, обидно наричана Голямо куче. Именно там кралица Родопа ритуално отделя главата на своя любим съпруг Снофру. Под въздействие на енергиите на космическата вълчица Сириус, душата на Снофру се отделя от материалното му тяло и през дясната шахта се отправя към полярните съзвездия Голяма, Малка мечка и Дракон, в космическите владения на богинята Маат. Там и чрез египетската митология се извършва претеглянето на душата, както е описано в редица документи от по-късните царства. Там душата му се пречиства, претегля и вече напълно чиста се връща през 4-та шахта обратно в тялото на Снофру, точно в предверието на царската камера. След този процес на очистване, тялото на владетеля се вкарва в царската камера и през шахтата се насочва директно към съзвездието Вълк Орион, където се намира небесния дуат. Още едно уточнение, че небесният дуат в съзвездието Орион се намира точно в района на мъглевните М42, М43 и други. Именно чрез този път и ритуал става напълно възможно чрез душата си Снофру да стане божествен. Северните шахти, насочени към Тубан, Алфа Дракон и съзвездията Голяма и Малка мечка, полярната ос на вечните звезди. Те играят важна роля да пречистят душата на владетеля и да я върнат през 4-та шахта точно пред камерата на царя, където е положено за определено време тялото на вече покойният владетел. Южна шахта на царската камера, насочена право под пояса на Орион, съзвездието Вълк, космическото тяло на самия Снофру. Обезглавяването в този космически прозорец е било достатъчно и необходимо условие за трансмутация на духа. Чрез този ритуал земната енергия на Снофру е изстреляна по шахтата към Орион, превръщайки го в космическия вълк, бог Озирис. Именно неговите преки тракийски наследници по кръв по-късно кодифицират този култ и завършват неговия божествен пантеон, превръщайки Орион в символ на вечният баща. След изложението на тезите, свързани с фараон Снофру и Джедефра, искам да се обоснова защо Джедефра е равен на брата Слънцето, наричани деца на боговете. Баща Снофру, обезглавен ритуално в точно определен момент, когато шахтите във Великата пирамида са в пълен съвпад с важните съзвездия. Неговата душа Ка преминава пречистена през дуат и става единна и неделима част от вселенската душа дух Ба. Поради тези ритуални действия фараон Снофру е обожествен с пълно основание и се нарича бог Озирис. Ритуалните действия във Великата пирамида се извършват от неговата съпруга, кралица Родопа Меджиду. Заченала при живел Снофру Озирис, тя на практика зачева от бог Озирис. Родопа Меджиду на практика се превръща в Богородицата Изида, а техният син
в Хор. Ако сте проследили логиката на моята мисъл, то при вас се разкриват тракийските, българските корени на Света Троица от Древен Египет – Изида, Озирис и Хор. С това ще приключим първа част. Мисля, че втора част е още по-интересна, за да можем да завършим пълния цикъл на обяснението, както за кралица Родопа, така за фараон Снофро и за невероятно точното име, което е дадено на техния наследник, фараона Джедефра. Благодаря ви за вниманието.